и да кажем няколко думи по темата планиране. В техноклас има 3 нива на планиране. Първото е обемно планиране, което е на ниво предприятие по поръчки. Тоест, когато приемаме поръчките и можем да търсим оценка доколко предприятието може да поеме или кога може да поеме такава поръчка. При това я търсиме много грубо тази оценка. Търсиме така, че търговец в момента, в който той комуникира с клиента, да може много бързо, ориентировачно да каже в кой период може да приеме поръчката. И това е ето тази графика в дясно. Това са поръчките, това е капацитета на предприятието и тук се вижда в кой период ние сме над този капацитет, така че нашия търговец бързо да може да каже, ако му кажат, давам ви поръчката, ама ако стане до вчера. А ние сме запълнили капацитета и тогава той вече вижда от кои от другите поръчки може да размести, така че да поеме тази поръчка. Следващото ниво е календарното планиране. Това е планирането на ниво цех и където се управлява, фактически се планира производство на детайлите и възлите и техните полуфабрикатни състояния. Тоест това планиране създава календарните планове на цеховете. И третото ниво, оперативното планиране, това е планирането вътре в цеха, което е по операции, т.е. разпределението на операциите по работни места и по машини. Това са трите нива на планиране. Сега, искам да обърна внимание. Има системи, които обединяват второто и третото ниво в едно. За дискретните производства това е пагубно. Тоест, ако някое дискретно производство приеме такъв начин на планиране, което му прави календарния план на базата на операциите и натоварването на машините, това е обречено. Значи, ако някой все пак успее да приложи такъв начин, той го прави с много компромиси. Виждал съм предприятие, в което е прието, което уж планират, ама планирали след това в Microsoft Project допланират, след това в Excel обработват и екселския резултат го приемат като план. Това не е планиране. Планиране е когато във всеки ден, във всеки един момент предприятието има актуален план. И не списък от изделия, детайли, които трябва в рамките на месеца да произведе, а има план днес, кой цех, какво трябва да сдаде на следващия. По дни и полуфабрикатни състояния. В този смисъл, в техноклас има 18 различни планирания, свързани с производството. Напълно осъзнавам какво казвам. Гордееме се, че няма система, поне която се предлага тук в региона, която даже да се приближава до това ниво на планиране на производството. Сега, не искам никого да плаша, че някой трябва сега 18 планирания да има, за да управлява производството. Това са просто възможности. И всяко предприятие ползва тези възможности, които реално му трябват. И сега набързо ще минем по това какви планирания има в техноклас. Обемно планиране на производството, това го коментирахме, когато сме регистрирали поръчките, виждаме какъв ресурс отнема те за този период, в който те са приети от общия ресурс на предприятието. Графично се съпоставя с ресурса и може да се разместват поръчките във времето, така че да влеземе в рамките на капацитета. Но, пак казвам, това е много грубо, но пък е много бързо за нуждите на търговците. Календарното планиране, това е планирането по стандарта MRP2, което е планиране на материалния поток.
Тоест, имайки крайния срок за производство на изделието, системата планира от крайния срок назад до закупуването на материала, кой ден какво трябва да се случи, къде, по цехове, така че да сме гарантирани в изпълнението на срока на поръчката. Това планиране не отчита капацитета, не отчита ресурсите на предприятието. Стандарта MRP-2, той е за планиране на материалния поток. Това не значи, че... Значи какво става? След като имаме план, има инструменти, с които проверяваме този план, къде ни създава тесни места, така че можем да промениме сроковете, да балансираме, но трябва пак да препланираме. Има симулационно календарно планиране. Тоест, можем да кажем, имаме планирането, което оперативно ни управлява производството, обаче искаме да си направим план за следващата година, да видим какви разходи и кога ще ни бъдат за материали, за труд, за какво натоварване, да си направим производствена програма и да пуснем планирането в симулационен обект, независимо от оперативното планиране, и да проиграваме различни ситуации на план за производство, така че да балансираме и да видим какво да очакваме в бъдещето. След това има календарно планиране напред, което е, казваме, за тази поръчка я обезпечаваме с всички материални ресурси, които имаме в предприятието и искаме да видим кога можем да очакваме при това положение, че ще я завършим. Тоест, казваме все едно, че всичко, което имаме в складовете, ще го дадем най-напред на тази поръчка и да видим кога тя ще бъде завършена. Това е календарното планиране напред. Четвърто. Пето календарно планиране е едно много интересно планиране, защото не много често, винаги, в структурата на изделието е оказано определен материал. И когато системата планира, като не намира този материал в склада и съответно планира ордер за доставка на този материал. Обаче в склада имаме друг материал, който може да използваме и технолога и конструктора са се подписали под това, че този другия материал може да бъде използван. Обаче това в общия случай не е отразено. Не е в активната структура, по която планира производството. Затова това планиране позволява тези места, където е разрешено и е цитиран заменяем материал, системата да провери, ако основният материал го няма на склад, проверява има ли материал, който може да използва и планира производството с заменяемия материал. Сега, разбирате ситуацията, в която се получава? Примерно, имаме някакво количество материал, което след един месец завършва. Имаме поръчки 6 месеца напред. Когато завърши основния материал, ордерите, които системата е сметнала, че трябва да бъдат изпълнявани след този месец, намират заменяемия материал. Но този заменяем материал, той пък е основен материал за други детайли. Тоест, системата трябва да балансира, да прави баланс на този и на единия, и на другия материал във времето, така че в зависимост от това какво е решила, с кой материал е решила, че трябва да бъде произведено. Тоест, сложността на задачата идва оттам. Но тази сложност се решава. Проблема е пак, опираме до технолозите. Технолозите трябва да са казали. За този детал, неговия материал може да бъде заменен с еди кой си материал. Следващото, 6, е пак MRP планиране, но то отчита ресурсите на цеховете.
Значи, не говориме за планиране, което използва маршрутните технологии. Пак говориме за планиране, което е на ниво цехове. Но всеки ордер, който системата планира за производство, проверява има ли цеха капацитет, за да изпълни ордера. Или по-точно, кога цеха има капацитет да изпълни ордера и във времето го разполага в този период, когато цеха може да го изпълни. Този начин на планиране, то е поръчково планиране, само поръчково планиране, защото във времето се разполагат ордерите поръчка по поръчка. Разполагат се в зависимост от приоритета на поръчките. Ако ние получиме нова поръчка, можем още на екрана, в който регистрираме поръчката, да натиснем бутон и системата да разположи новата поръчка върху вече организираното, планираното производство и да каже, ако ние нищо не променяме в производството, то кога тази нова поръчка може да бъде готова. Обаче, ако ние сме дали висок приоритет на новата поръчка, през нощта, когато върви препланирането, тя ще отиде напред, а някоя друга поръчка ще изостане, защото тази новата поръчка ще вземе нейния ресурс. И тази новата поръчка, която изостава, автоматично изпраща съобщение на търговеца, за да го предупреди, той да се договори с клиента, че поръчката на този клиент ще изостане. Следващото е планиране в проектно производство. Това, което говорихме за функционалната структура на изделията. Едно проектно производство, което примерно голям дял от времето за производство заема етапа на проектиране. Това е планиране, което беше разработено отново за РКК Енергия. Там, примерно, 1/3 от времето е проектирането на изделието. И на етапа на проектиране системата трябва да планира проектните етапи, за да стигне до това кога започва производството и оттам да продължи и да планира производството. Тоест, това е планиране, което обединява дейностите по проектиране на изделието с производствените дейности. Като тук не говорим за това, че на 3 април свършва проектирането и започва производството. Тук говорим за това, че всеки различните възли, различните агрегати на изделието по различно време им завършва проектирането и съответно започва производството. Статично планиране на производството, това е едно елементарно планиране, при което бързо може да се направи производствена програма от изделия и отделни детайли и да се каже, ако ние искаме тази производствена програма да изпълниме примерно за 37 дни, и системата да каже какви материали ни трябват, какви човешки ресурси, какво натоварване се създава за оборудването, на колко смени кое оборудване трябва да работи, къде не ни достига оборудване, кое оборудване ще стои и няма да бъде използвано. Но това е равномерно разпределение, не е във функция на времето. Следващото е оперативно планиране на производството в цеха APS. Значи, това е MRP планиране или ресурсното планиране. Той какво прави? В крайна сметка казва за всеки цех, за всеки детайл или полуфабрикатно състояние на детайла, който минава през цеха, на коя дата ордера трябва да бъде потвърден, така че цех да е в разположение на цеха да може да започва да работи, на коя дата трябва задължително да бъде предаден на следващия цех или на готова продукция. Но този план по дни, какво трябва да се създаде, трябва някакси да бъде оперативно, нали, ръководителя на производството в цеха трябва все пак да каже кой какво да работи. Това се прави с планирането, 9-то планиране, оперативното планиране вътре в цеха, то е по стандарта APS. Тоест, то вече гледа, т.е.
пресмята на базата на маршрутните технологии вътре в цеха и разпределя по физически машини. Значи, каква е организационната задача на ръководителя на производството в цеха? Той първо има задачата да определи в какъв порядък да пуска в производство това, което му е в плана. Тоест, условно кой детал или кое изделие, кога да го пусне в производство, кое е по-напред, кое е по-назад. Втората задача е как това, което пуска в производство, да го разпредели по машини и по хора. И това нещо трябва да стане колкото може по-бързо, защото времето тече сутрин, като дойде, не трябва да го чакат, а трябва да стане много бързо. И това е ролята на APS. Сега, може да е антирекламно, но ще си кажа, има много такива MES-системи, които обясняват колко много повишават ефективността и натоварването на производството в цеха с оптимизацията на това планиране. Тоест това планиране как оптимизира натоварването и се повишава производителността на цеха. Това планиране има същите функции, но това е, това е приказка за повишението. Защо? Това планиране, значи, каква е средната, не средната, каква е добра натовареност в дискретно производство е 70% натоварване на оборудването. Никой не предполага, че е възможно да повиши своето натоварване повече от 10%, т.е. още 7%. Това планиране взима данни от технологичния маршрут и от нормовремената. В средносерийно и дребносерийно производство нормовремената се определят експертно и грешката при тях е от порядъка на 20%. Ако е 20% грешката в нормовремето, е едно достатъчно добро нормовреме. И какво се получава? Ние ползваме данни с предварително знаем, че грешката в тях е 20%, а очакваме да получим точност с 7%. Тоест ние имаме 3 пъти по-малка точност на изхода от грешката, с която тръгваме. Тоест това математически не може да се случи. Каква е ролята на MES-системи, на планирането в производството? Ролята е именно това. Бързо да организира производство, бързо да реши кое да пусне в производство, така че да спази целите, които са поставени на предприятия, производствените цели, и другото, бързо да разпредели тази работа по хора. Това е задачата на APS. Всички други приказки, и оттам идва ефекта, а не от това, че планирането ще повиши ефективността, от гледна точка ще повиши натоварването. Другото, наистина, математически, мога да ви покажа и сравнителни резултати с оптимизация и без оптимизация, наистина повишава. Обаче това повишение е свързано с повишаване на оборотните средства и повишаване на незавършеното производство. И тогава човек се замисля, трябва ли му такава оптимизация, да гони такава условна оптимизация. Но функционално е възможно. Така, планиране на операции за сложен монтаж. Това е планирането за тези операции, за които говорихме там в тежкото машиностроене, в космическата индустрия, които системата планира във времето, паралелно и последователно изпълнението на операциите, които траят от 3 до 6 месеца, траят един такъв монтаж. След това планиране по MRP и APS в производство с кратък цикъл. Това, което казах, че обединяването на двете планирания, календарното и оперативното, че за машиностроенето не е подходящо, то пък е много подходящо за производства, които са с много кратък цикъл на производство. Например, в полиграфията, където пускаме хартията и след 20 минути имаме готовите изделия, които могат да бъдат опаковани. Тоест, даже и по-малко. В тези производства
фактически системата прави едновременно и календарното, и оперативното планиране. И там те се обединяват. Моля? Да. Но там съвсем е кратък цикъл. Сега, значи пак, това е много хубав въпрос, благодаря. Някои имат илюзията, че това планиране, оперативното, което то наистина е почасово, че ще гледа плана и минута по минута ще съответства, ще изпълнява това, което се е случило и плана ще се случва. Такова животно няма. Там, където се намесва, там, където участва човек, това е невъзможно. Това е възможно единствено в гапсовете. Между другото, извинявайте, колко от вас знаят какво е гапс? Си вдигнат ръката. Да. Значи, края на 80-те България произвеждаше гапсове. В смисъл, цех, в който хората стоят само на втория етаж и гледат през прозорците. Абсолютно безлюдна технология, в която роботи зареждат машините, робокари местят детайлите от една машина на друга и всичко това се управлява с компютър и там всичко се изпълнява не по минутно, а по секундно. За съжаление, даже сградите са останали от тези гапсове. Но вътре машините, аз съм виждал, нали, звучи като фантастика и това е в 80-те години. Там това е възможно. По минутното и то се случва по минути. Така. За MRP и APS, че са разделени в машиностроението, коментирахме планиране на режещи инструменти. На базата на производствения план, на базата на основния производствен план, системата планира и кога ще ни свършат инструментите, прямо пластидите, какви пластини ни трябват в производството и планира кога да се доставките на режещи инструменти. Тоест, паралелно на основното производство върви планирането на режещите инструменти. По същия начин е с екипировката. Системата планира кога ще свърши ресурса на екипировката на базата на плана за производство, т.е. коя екипировка ще бъде използвана, колко ще бъде използвана, кога ще свърши нейния ресурс и съответно планира, пуска ордер за възстановяване или за производство на нова екипировка. Същото за ремонтите. На базата на основния план за производство, системата планира кога се изчерпва ремонтния ресурс на машините и съответно планира съответния тип ремонт. Това не значи, че задължително трябва да си... Тук хората се плашат, но вика, това ще ни спира производството. Те просто го планира. Какво ще го правим е друг въпрос. Техноклас навигатор след малко ще ви покажа какво е това. И симулиране на бизнес процесите на предприятието. Това е възможност да си направим план с симулационни поръчки, примерно една година напред, да го пуснем в така наречения виртуален завод и резултата е симулация на ниво ден. Тоест, за всеки ден системата казва какво трябва да купиме, какво трябва да платиме, какво трябва да пуснем в производство, какво трябва да експедираме, към кого да го експедираме, кога какви приходи ще имаме от това, какво ще извадим от склада, кога ще свърши материала, кога трябва да го заявиме, за да го доставим. Тоест, системата симулира бизнеса на предприятието за една година или за 5 години, зависи колко напред поставиме параметрите. И от тук, съответно, можем да видим това ни е обръщаемостта на материалите, какъв ще ни бъде оборота, кога ще имаме свободни оборотни средства, кога няма да ни стигат оборотни средства, какъв ще ни бъде баланса в края на годината. И това симулиране можем да си го пускаме, всяка седмица едва ли някой би го пускал, но всеки месец и в зависимост от това какво се е променило, и вижда как му се променя резултата на фирмата.
И последното, това е планиране в управляваща компания за структури, които има управляваща компания и под нея производствени предприятия, които са обвързани помежду си. И това е възможност да се, от една страна се планира дейността на управляващата компания, която се занимава с продажбите и доставките и разпределението на работата между производствените предприятия. А пък всяко производствено предприятие си има вътре в себе си своята система за управление. Така, накратко, това е по темата планиране в техноклас.